Здравейте хора, днес ще играм Сила Прейрод в тази Roblox. Така, сега ще играем с Стефан. И играем до 2 скила. За две добри неща. И трябва да дават над милион. Над милион, добре. Айде, влизам в публика. Не. А? Аз съм вече в публика. Окей, джамп. Целият китайски народ ще ми стилва някакво. Белуга, рад. Не виждам нещо добро. Лескам. До 3 скила играем хора, до 2 скила. Мисъл, колкото можем повече. Да. Някакъв още има бомбардиро, крокодило, радиоактив, брат. Не виждам пак нещо. Махаха ли радиоактив? Да. Що? Не ни трябва. О! Намерих нещо, един секрет. Какъв? Не знам, един, чакай. Стилвам го. Ама ще го стилна. Някакъв ми стилна. Стилът ми белуга, пази ги. Брат, не мога ми, не ми зарежда. Не, то ме удари тапака, майна. Това трябва да го къта, че не е за деца. Помни си спетете с Аврора, брат. Белугата ли ти? Искат. Да. Кой си искаш да стигнеш? Един рок. Идвам. Аз чак да го стилна, ама да не тръгна. Да го стилвам и някакви ме удариха, брат. Ти си не можеш да се врази. То пася иска и той да стилва. Фанто, брат. То па и той лев на брат. Разчуне колко фанто, брат. Ма той не е сик дори. Брата му трябва да се покажа. Хале друг сървър, брат. Ще намерим и друга да е кукфантова, брат. Добре, брат. Някакъв има пълна база с... О, секрет. Яма джуни, брат. Чакай, аз намерих тук, да. Някакъв ми стилва пипикили, брат. Сори, ама не мога да го запазя сега. Що? Защото стилвам и аз. Аз ще си опазя пипикилото. Не отивай, защото вече го стилнаха. Не са го стилнали, бай, давай. Бай, аз ще да помагам. Але то бейка много ме дразни тук. Давай, брат, замчи си. Окей. Але те ми стигнаха 30 неща, бе. Стигнаха ми всичко. Няма да плащам пари, брат. Добре, че се мъчиме ли да стилваме този рейндият? Не давам над милион, брат. Аре, че ще краде. Аре, левкам. Левкам, брат. Левни. Да може да влезем в друг сървър. Левна ли? Да. Аре, влезем в сървър и да спираме. Окей.
телеморт и такова лъки блок. Добре. този сервер е OP, този сервер е OP. До някъде е OP. Има готов леки блок, то го отваря. Не, това не ни трябва. Матео имам, Матео с рак. И е кърсет. Мале, то сервер е доста OP, между другото. Такова! Мале, той е OP. Дава над 2 милиона. Стефане, брат, помощ, трябва да ми помогнеш. Това е някакъв базата. С Санта Хоспот. То дава над 2 милиона. Брат! Някакъв ми стил на пипикивите, сори, брат. Или не, някакъв го ударих в последната секунда. Не, стилнаха ми тоя, братле. Детете са. Чакай, Стефане, ще стил на Санта Хоспот. Help. Как ми стилват? Стефане! Не, брат! Please help, ела. Брат, стилвам в момента. Ще успея да стил на много силен. Детете са. Не, брат! Фу, Стилвам. Ми. Ела, виждаш ли ме? Детете са. Те са хубаво, брат. Аре, ела, брат. къде си? Брат, не виждаш ли? Ето е моята база. Ето го, бейка, брат. Ти нямаш нищо в базата. Да, защото съм краднали, ме карат да... Виж го, бе, брат. Брат, Не, за един, брат. заради теб изпуснахме 4 милиона брейнрот. За един ТТТ са хора. Брат, не ми пука. За какво ти е толкова ТТТ са хора? Да, брат. Брат, само гъми. Да, брат. Айде, последно да влизаме в друг сервер. Брат, краднаха ми те са хора. Ще намерим нов, бе. Има време до ребайта за ТТТ са хора. Има време, ама трябва да си плана пред. Еми да. Да. Имам бая време. Не, но. Обрях Голд, има един тук. Ти джойна ли ме? Да си в това. Сега ще стилна един. Black Gold. Да, ама трябва да ми помогнеш от целия китайски народ. Аз съм пред тебе. Брат, някакъв ме удари, аз си казвам, помогни ми. Брат, ти си се качил на края. Брат, как би се Долу, качил има на долу. Има долу. Какво има долу, брат? Има хора. Да ги удряш. Те не могат да се качат. Да, и как те удариха кога? Ми с бодислап, те не са ме ударили. Един скилимче дойде. Фриго камено. Левни. Не, няма да лев. Има добри брейнрочи тук за мен. Има фриго камело, те са хора. Камено. Окей. Брат, това е лев, брат. И аз затова и аз левна. О, фриго камело, брат. Левка ма Фриго с камело. този. Фриго камено. Фриго Фриго камено. Аз ще си спа парите. Фриго камено. Фриго камено. Дан, къде се казва? Аре, помогни ми, брат. С какво ти помогна? Брат, да купиш, брат, примерно. Какво да купя? Фриго камело, брат. И то не се Фриго е спалнал, за да купя. Напротив, тук се борим целият тайски народ. Фриго камено. Ми удрят ме, брат, аз ти помогна. Да, те изпратят. По-хора мислят това за следващото видео, не направихме един стил. Понякога и така се случва, брат. Трябва да изправя видеото.
Аз влизам в последната, знаеш. Добре, айде, чао, чао, летен.